сървърите ми. Сега ще ви покажа един сървър, който е най-готиният ми, който съм правил. Влизам в Minecraft Pocket Edition. Очаквам една минутка, за да влезе. Готово, вече влезе. Сега ще ви покажа моя скин, който е този скин. Ето този. Мен ми харесва. Сега какво ще направим? Влизате в Play. А как да си създадете сервер? Натискате просто Create New, Generative Bundle и тук си пишете името на сервера, Survivor Creative. Типерите, това ще означава да се смърчава бързо, да се смърчава или да става и по-бързо. За мен е нормално. Chart е за командите. Да пишете команди, мога такива. Send вече мога да напишете 4 деветки и ви пуска село. Такива кочета за къщи и такива неща. Сега аз няма да правя нов сервер и влизам в този сервер, който ми е любимия. Тръкам на него. Изчаквам 2 минутки, за да зареди и ви показвам този сервер. Да започнем първо с PvP арената, която се намира това може да е малко, но за мен си е граматанско. Тук вървите тък, мейковете биете. Следващото нещо, което е вулкана, който може да си хвърляте всякакви неща в него, буквуци, които не ви трябват. И следващото нещо, което ще ви покажа е тук пеят всякакви хора, които са известни, например Азис. Тук се качва на сцената и само. Къде е това зомби? Да го убия. Следващото сграда е тази. Това е училище. И учиме 5 предмета. Литература, компютри, математика. Имаме място за шкафчетата, химия. Това може да са 4 неща. Имаме туалетна мъжка и женска. Да. Същото нещо, което ще ви покажа е това. Това е правилата за прочетете си ги вие. Следващото приключение, за да видите. Защо котката мяка? Няма проблем. Това е къщата с семейството. Тук са тата и мама. Тук са бати и Пепо. А тук са каката и другите. Сега ще ви покажа дядото и бабата. Те са друга къща. Те са в тази, мога да прочетете. Къща на дядо и баба. Не влизай без да звъннеш
Иначе кик. Тук само чукнеш. И трябва да ви отворят. Следващото нещо, което мога да спечелите и вие е тук са най-добрите играчи. Ако искате да сте тук, трябва да влизате винаги в този сервер. Кой казва за списъка, този списък след ивента. Тук е най-добри момчета, най-забавни момчета, добри момчета, силни момчета, най-добри момичета, най-забавни момичета, добри момчета, силни момичета. И тук идва мястото за строене, което може да прочетете как да се строите къщичка без трябва да ви позволят. С това трябва, тук са офисите, искате такова застроение и ще ви го дадат. Трябва да го покажете на мен, за да ви кажа къде трябва да строите. Следващото нещо, което ще ви кажа за енчантването, взимате това и го енчантвате. Енчантвате си мече, освен вече енчантвате кирки мече. Така ще ви кажа вулкан. Аз съм го направил ради вулкан. Идва фермичка, която може да убивате, не му убивайте, но може да покинете едно каска. Какво го кажете? Това е конче. Тук са вече касетата. Тук са опитомените неща. Да, ще ги направя. Тук е най-готината вода. Същото нещо, което ще ви покажа е това. За селето. Вече настана да улучвам. Тук е клуба дискотека. Тук имайте видео дискотека и ще мисля да приключвам този клип. Дайте един палец нагоре, ударете един лайк. Ударете един лайк, дайте един съб и начнете камъката, за да чувате моите клипове. Когато да ги гледате постоянно. И това беше от мен. Довиждане, до нови срещи и моля ви, абонирайте се. Не че за това, но просто искам да имам около 100 абоната. Минимум. Моля ви. Ще качвам вече на седмица клип. По-честичко ще качвам клипчета. И довиждане